Здравейте, аз съм Зори и това е втора част на видеото с нашата история за това как спасихме живота на дъщеря ни и как серия от лекарски грешки едва не я погубиха. Стигнахме до момента, в който вече бяхме насочени към B12 дефицит. Аз имах съмнения, моята приятелка акушерка имаше съмнения и съмненията потвърди доктор Харитонов, неврохирург. Затова начинът да го докаже беше да изследваме кръвта на Настя, взема си кръв от вена. Това обаче се оказа проблем, защото не искаха да вземат кръв на толкова малко дете и започнал да обикалям лабораториите във Варна една по една и да се моля да ѝ вземат кръв, за да я изследват. Навсякъде ми отказваха, но на втория или на третия ден успях да намеря в клиника Лисичкови, където лекуват деца, се съгласиха да вземат кръв и да изследваме в друга лаборатория. 2 часа след като взеха кръвта, получихме резултатите на Настя. Бяхме навън, още не се бяхме прибрали от дома, аз ги погледнах на телефона си и спрях като вцепенена на едно място. При долна граница, такива, казвам ги такива, каквито са адекватни в клиниката в София, където по-късно лежахме, при долна граница от около 400, Настя имаше 21. Аз знаех какво значи това. Съпруга ми си бяхме говорили какво ще стане, ако не е B12 дефицит, но не искахме да мислим, искахме просто да го отхвърлим и да продължим търсенето нататък, но сега вече знаехме, че е това. Затова веднага звънах на един, втори, трети педиатър, които ни казаха, че педиатър не може да назначи такова лечение. Трябваше спешно да избият инжекции с B12. Затова хванахме такси и поспешно отидахме в детския спешен център, в една уважавана болница във Варна, откъдето едва не ни наругаха. Защо с такъв висок хемоглобин? Тя беше над 90, не знаехме толкова, може би и си 100 да е била, а ние не сме спешни да си търсим хематолог. Беше абсолютно безмислено да им обясняваме, че 10 години по-рано мен буквално ме бяха върнали от този свят с курс от 10 инжекции B12. Това ще има отражение по-нататък в историята ни, но ще ви разкажа по-късно. Бяха групи. Затова все още в шок се качихме в хематологията, където, за да ни види, излезе, мисля, че завеждащата отделение, няма да спомена името й, въпреки че заслужава, защото се държа изключително непрофесионално. Седна до нас от фоайето и започна да ме разпитва. Майче, защо не кръвопреляхте? В това време Настя ми лежи безжизнена в ръцете с разперени ръце, ето така назад и спи. Аз плача, защото знам какво има. Имам го доказано и отказва да ми помогнат. Я се обяснявам, че тя има B12 дефицит. Майче, ние решаваме тези неща. Казвам, добре, направете нещо. Ама тя не е спешна, с този хемоглобин не е спешна. Ще направим няколко седмици изследвания и ще решим дали има нужда от B12. Когато чух няколко седмици изследвания и ще решим дали има нужда от B12, бях в абсолютен потрес. Помолих съпруга ми да звънне на познати лекари, които имаме. И те потвърдиха, че трябват инжекции, но трябва да ги назначи хематолог. Но в това отделение определено не искаха да ни съдействат. Казаха ни да дойдем утре или другата седмица и защото държаха се пренебрежително с нас, защото сме отказали кръвопреливане. Когато казах, че никой не е говорил с нас за рисковете от кръвопреливане, те не са малко, доктор, пропускам името, каза, знаеш ли колко онкоболни дечица има тук, всеки ден им преливаме кръв и нищо им няма. За мен това не беше отговор. Аз имам право на информирано съгласие, достатъчно интелигентен човек съм, за да мога да вземам сама решенията си и да базирам ползи срещу рискове. Прибрахме се от дома и помолих съпруга ми да отиде до фитнес магазин, откъдето да купи чист B12. Предварително в безсънните нощи аз проверявах на английски, той на руски, т.е. проверявахме информацията, която аз намеря на английски, той проверяваше на руски, за да ги сравним. Дали B12 е токсичен, има ли предозирано, каза се, че не е токсичен и няма предозиране в абсолютно никакви дози, дори 10-100 хиляди пъти по-високи. Използва се в огромни дози при пожарникари след
пожари, в които те може да са вдишали цианиди, цианови изпарения, и им се инжектира B12, който се свързва, кобаламина се свързва с циановите групи, под формата на циан кобаламин се извежда от урината и няколко часа по-късно, вече нивата са адекватните за организма ви. Няма претоварване. Единственият страничен ефект, който може да получите, е няколко пъпки, освен ако нямате наследствена невропатия, мисля, че беше научния нерв. Но това си го знаете, тъй като ние нямахме такова. Аз започнах да приемам конски дози B12 през устата, за да мине през кърмата ми и да стигна до Настя. Първото нещо, което усетих, той е под езика, че усещах тялото си, все едно ме залива топла или студена вълна, но усещането е, когато сте били изтръпнали крак-ръка и когато кръвта ви отново се връща. Как усещате? Вече започвате да усещате. Така усещах цялото си тяло. Няколко часа по-късно, когато Настя, до нея стигна B12 през кърмата ми, тя се събуди, започна да се усмихва. Започна да става лъчезарното дете, което ние познавахме. Затова за мен това беше знак, че тя наистина има B12 дефицит и се повлиява от лечението. Тъй като беше в средата на седмицата, може би сряда, четвъртък, часът ни при професор Божинова в София беше в понеделник. И исках да се случи нещо, не можех да го бедните. Затова и дадах B12 под езика. И тя започна да се движи. Както казах, усмихва. Започна да се смее с глас. Започна да яде. Нещо, което ние гледахме с съпруга ми, бяхме просълзени от умиление, защото не бяхме виждали от няколко месеца. Знаехме обаче, тъй като наши познати лекари в Англия ни бяха изпратили протоколи за лечение, както и статистика на деца, които са били лекувани, които са били с B12 дефицит, знаехме, че част от възстановяването е Настя да започне да трепери. И някъде в събота, когато ѝ дадах конска доза B12 по езика, тя започна да трепери. Първо едната ръчичка, после цялата, после двете ръце, после краката, после главата, после цялото тяло. Беше много страшно. Изглеждаше като епилептичен гърч, без да губи съзнание, да обръща очите и да излиза пяна, просто беше много изплашена от това, което се случва. Тази страшна фаза продължи 24 часа, когато вече бяхме във влака в София. Тя спря да трепери толкова, заспа, нахрани се и всичко беше обнадеждаващо. Стигнахме в София, където с огромната помощ на братовчетките ми се придвижвахме из София. С Митко, благодарим ти. Той ни развеждаше по болници. Първата спирка беше при професор Божинова, която беше безкрайно, най-безкрайно благодарни, че ни прие. Тя разгледа епикризите на Настя, прегледа я и когато разбра за B12, каза, аз налекувам B12 дефицит и ни изпрати в ИСУ с поръката, ако оттам ни върнат, отново да отидем при нея, за да ни приеме и да започнат по-обстойни изследвания за епилепсия. Когато отидахме в ИСУ, там помня само едно име, ще го кажа по-късно, но една дама с червена коса каза, да, веднага, при такива нива, веднага трябва да започнете терапия с B12, но от някъде се появи доктор Щърбанов, който каза, не, първо трябва да направим изследвания. Пуснахме кръвни изследвания и те бяха готови, но по-скоро ги объркаха, отколкото да им разясниха какво се случва. Затова каза да спра да давам всичко на Настя и да дойдем на следващия ден. Прегледа и черния дроб и каза, че има синдром на Джаксон, който дълго не беше дошло от синдроми, който проверихме също и който беше друго име за епилепсия. На следващия ден отидохме и той беше казал, че ще има колегиум, за да обсъдят нашия случай и да ни разкажат какво ще правят, какво ще правим ние от тук нататък в живота си. Когато дойдохме рано сутринта, с огромната надежда, че наистина ще ни помогнат, той имаше много странно държание, спокоен, но с насмешка. Започна да говори как аз имам синдром на бягство от болестта и не искам да приема, че дъщеря ни има епилепсия, затова си измислям други болести. Категорично отказваше да му покажа всички изследвания, всички симптоми, всички медицински протоколи, които имахме от познатите ни в Англия, как там лекуват. Каза, че детето ни има синдром на добре гледаното дете и всичко това се случва, защото твърде много я обичаме.
Не искаше изобщо да ни чуе. Каза, аз не греша. Тя няма Б12 дефицит, няма деца с къде-къде по-ниски нива. Професор Бобев, когато чу за това, се изсмя, няма такива неща. Аз иска да си взема документите и да изляза. Но той каза, елате след 3 седмици, след 3 седмици, аз никога не греша, но добре, 95% съм прав, в 5% от случаите ще греша, след 3 седмици ще видим дали наистина греша или съм прав. Взех документите и тръгна да излизам, а той е хванал съпруга ми и му е казал, че трябва да ме вразуми, едва ли не да ме вкара в правия път, защото аз продължавам да си измислям диагнози. Бях бясна. Но бясна, не агресивно бясна. Исках просто да се махна оттам и да обикалям цяла София, докато някой ми повярва. Бяхме си купили инжекции B12, ампули B12, имахме спринцовки игли, просто ме беше страх да сложа първата инжекция. Това качихме се на такси и стигнахме на академик Гешов, където в ДКЦ-то видяхме, че на смяна е професор Литвиненко. Нямахме час, но ни прие по спешност. Седнахме и аз започнах да разказвам историята така, както разказвам на вас. От началото, от бременността и как се е развивала. Настя седеше в скута на съпруга ми на няколко крачки от мен и когато той видя, каза, какво е това? Аз му казах, ще стигнем до там. Той не, по-бързо, по-бързо, по-бързо. Набързо разказах историята и стигнах до B12 дефицит и той каза да. Това е класически, христоматиен пример на B12 дефицит. С неврологична симптоматика. Вие не сте наши пациенти, професор Литвиненко е детски невролог, вие не сте наши пациенти, но са ви докарали до тук. Обади се на колегите си в ИСУЛ. Им каза, че гарантира с името си, че това е B12 дефицит и ако трябва, лично ще отиде там, за да им каже, че това е така. Оттам твърдяха, че тя има скенер на глава. Той беше непреклонен, не, това е B12 дефицит и трябва спешно да се лекува, но тъй като там ни дадоха час за следващия ден да отидем и защото вероятно имал свои резерви, ни настаниха в клиника по генетика, в детска педиатрия доктор Иван Митев. В рамките на 30 минути бяхме хоспитализирани, започнаха изследванията на Настя, прегледите. На следващия ден започна и лечението. Не можем да изкажем благодарността си на професор Литвиненко, на доктор Адил Кадъм, на доктор Авджиева, на професор Тинчева. Безкрайно ви благодарим за професионализма, за това, че знаете какво правите, обичате работата си и за това, че ни повярвахте. Оказва се, че наистина на 100% нас има B12 дефицит с неврологична симптоматика. След като започнахме по-агресивно лечение, в рамките на няколко седмици треперенето изчезна, тя започна да се храни доста по-стабилно, започна да се движи, първо да се обръща, после да ползи войнишки, после на 4 крака, после да ходи по всички мебели и да се придържа в рамките на 2 месеца на вакса всички месеци, които беше пропуснала. Има още работа по възстановяването и още рехабилитация. Но това, което аз искам да ви кажа е, четете, питайте, искайте второ, трето, четвърто, пето мнение. Не скланяйте глава, докато не получите отговорите, които искате и докато майчиния, бащиния, родителски инстинкт не ви покаже, че това е правилното нещо. Защото ние знаем, че нашия случай се разви добре. Но ни е страх за всички тези деца с объркани диагнози, които биват обричани на нещастен живот, на дори усъкътяване. Молим се да няма повече такива деца. Повече информация за нашия и другите три случаи е публикувана в последния брой на списание Педиатрия, значи сега сме април 2015, не знам, март-април. Професор Литвиненко е публикувал статия. Доктор Адил Кадъм прави презентация през март месец в София на Деня на редките болести. Нашият педиатър се зае да разпространи информация и да само за себе си, а и други доктори да имат едно на ум, както се казва, при диагностициране на пациенти. Колкото до примигванията, те изчезнаха. Те бяха епилепсия. Те бяха страничен ефект от B12 дефицита.
промените в мозъка, които във Варна разчетоха като атрофия на мозъка, всъщност в София разчетоха като незавършена миелинизация. Новите обвивки са обвивките на нервите. Тази незавършена миелинизация е поради липсата на B12. В момента, след като мина терапията парентерално, т.е. на инжекции B12, в момента Настя е на таблетки B12 под езика. Покрай нея изследваха и мен, изследвахме и майка ми и се оказа, че и двете сме с B12 дефицит. Но да ви кажем, четете много. Хубаво е да знаете чужди езици, защото за B12 дефицит нямаше никаква информация на български. Пак ви казвам, това в нашия случай беше четвъртия случай в България, който е лекуван от B12 дефицит. Информацията, която намерих аз, събирам в много груба чернова на блок, който се казва може да е B12, където събирам различни статии, линк към него ще сложа отдолу. Информация намерих в тази книга на хора, които са посветили живота си, за да разясняват последиците от B12 дефицит. Това са съпруг и съпруга. Съпругът е медицинска сестра в спешно отделение. Мъжът е лекар в спешно отделение. От 86-та година се занимава с това да образоват лекари и медицински лица, да разпознават симптомите на B12 и да не го пропускат, тъй като това води до инвалидизиране дори на възрастни хора, не само на малки деца. Другия блок, който много ми помогна, за да разбера за подезичната форма за B12, отново ще оставя информация в описанието по-долу. Там разбрах и че аутизмът може да не е аутизъм, ако не е давал симптоми, сигнали още от раждането, а изведнъж детето започва да има аутистични прояви, също може да е B12 дефицит. Не мога да се ангажирам с резултати от лечение, въпреки че попаднах на много интересни теми в руски форуми, които, за съжаление, от месеци темите се опитвам да открия отново, но не мога. Ако успея да ги открия, ще ги сложа отново в описанието. Прах също, че в много случаи B12 дефицита може да доведе до безплодие или чести аборти при жените. Разбрах от този блок, в който жената е била в продължение на 8 години, са се опитвали да забременеят и тя е имала чести аборти. И един месец след като е открила дефицита си, е започнала лечение, забременяла и има здраво бебе. Не се примирявайте. Ако усещате, че това не е диагнозата, че ви спестяват информация, че има нещо друго, че има някаква надежда, че има някакъв алтернативен път за лечение, диагностика в чужбина, няма значение къде, не се примирявайте. Вие носите отговорност за детето си или за близките си. В нашия случай беше по-лесно, тъй като решенията взимах аз. Аз съм майка на Настя и аз искам да я спася. Факт е, че в нашия случай, в случая на всички родители, детето за вас е целият свят. За други хора ние сме просто статистика. Не всички лекари са такива, но уви, мнозина са. Затова поемете нещата в свои ръце. Когато говорих с Славея, тя ми беше... Аз бях попитала как ще познае, че е точната диагноза, защото не вярвах, че епилепсия не е и при липса на симптоми, и при чисто ЕЕГ, при скенер, който не показва епилепсия, ти ми каза, ще го усетиш. Имаш майчински инстинкт и ще го усетиш. И наистина, сякаш невидима сила ни водеше към нашата диагноза. И сега, когато разказвам на лекари, за да имат представа от случая, ни те питат как стигнахте до този извод. Да, завършила съм средното си образование, беше с профил биология и химия. Да, учили сме много неща в училище, съм внимавала в час, подготвила съм се за кандидат студентски изпити по медицина, въпреки че реших, че няма да следвам медицина, вместо това завърших английска филология. Но всичко това остава някъде в задната част на съзнанието ви, в случая на съзнанието ми, и когато имате нужда от него, когато аз имах нужда, той изплува. Ако се бях съгласила и бяхме давали препаратите против епилепсия на Настя, те допълнително щяха да я приспят, значи от 20 часа на ден, не знам колко часа на ден щеше да спи, и допълнително щяха да намалят нивата и на витамин B12. Тоест, щяха да увеличават антиепилептичните препарати и да продължават да лекуват грешната диагноза, детето щеше да продължава да се влошава.
и не искаме да си мислим какво щеше да стане. Въпреки че отговорът е ясен, щеше да стане най-страшното. Доктор Ралчева от своя страна много искаше да не може да се направи нищо по въпроса, т.е. не знам дали е искала, но по всичко личеше така, защото доведе десетина студенти в стая, в болничната ни стая, и започна да им обяснява как това, което се е случило на Настя, се е случило при раждането, нищо не може да се направи. Дори пред всички свидетели твърдеше, че в епикризата от раждането, където пише, че няма нищо особено, че едно нормално раждане с нормален изход, едно нормално дете, тя твърдеше, че колегите й лъжат, че са лъгали през цялото време, че са скрили истина и се е крили толкова месеци, как не сме забелязали. Аз съм за себе си съм хипохондрик. Ако бях забелязала и най-малкият сигнал, че нещо не върви по план, съм сигурна, че щях да търся отговори. Но ако Настя за тези 8 месеца пропускаше да постигне етапите си на развитие, не сядаше, не пълзеше, мислите ли, че щях да оставя нещата така, че някоя майка би оставила нещата така, да изчака детето и да стане на година и един месец, и чак тогава да забележи, че има проблеми при раждането. И всички тези лекари, които сме посещавали, щяха да го пропуснат. Това, което искаме за доктор Ралчева, не е да й причиним физическа болка, въпреки че на нас тя ни причини психически проблеми, които се изразиха по-нататък в физически болки. Искаме тя да спре да практикува. Искаме да спре да уврежда други деца, защото бяхме свидетели как не само на нас говори така, че нещата са безнадежни и че няма светлина в тунела, че е много зле и няма да се оправи. Ако живеете във Варна, в околността или по някаква случайност ви преглежда, не вярвайте на нищо, което ви каже. Търсете второ, трето и всякакво мнение. Намерете наистина специалиста, не се поддавайте на емоцията на това, че иска да ви смачка. Може би не трябва да казвам това, но искам да го кажа. Това, което със сигурност разбрахме, че евентуалното кръвопреливане, което искаха да направят на Настя, щяло да затрудни диагнозата и да я направи дори невъзможна, защото при кръвопреливане на кръв, която е с нормални нива на B12, няма как да открием липсата, щяло да се забави с още няколко месеца, ако се сетим за нея. И до този момент щетите, може би, щяха да бъдат непоправими. Как е сега Настя? Настя е по-добре от всякога. Наши приятели и познати, които са виждали преди и сега, не могат да я познаят. Ние не можем да я познаем. С всеки изминал ден е по-добре. Навакса изключително много. От детето, което премигваше ето тук, от детето с тъжната физиономия, тя се превърна в най-усмихнатото дете, което съм виждал. Разбира се, това е мое дете. Но усмивката не слиза от лицето ѝ. Когато в най-тежките си, най-тъмни моменти се молих да прави бели. Сега ги прави. Когато ни беше най-тежко, стоях на колене в средата на стаята. Настя беше в ръцете ми, почти безжизнена. Слъзите ми капеха върху нея и се молих на Господ да ни помогне и да ни срещне с правилните хора. И той го направи, за което всеки ден на глас благодаря. Всеки ден със съпруга ми знаем, че Настя живее втори живот и не го забравяме във всичко, което правим. Искрено се надяваме случаите като този да са по-малко, да няма такива случаи, и нашия опит да помогне на някого бързо и напълно да се възстанови. Знаем за още един случай на B6 дефицит. Детенцето отново е било с епилептична симптоматика, дефицита на B6 открива майка му, детенцето сега се лекува и е много по-добре. Майките, родителите като цяло имат невероятна сила. Използвайте. Възможно е и дори почти със сигурност ще ви откажат изследване на B12, дори да имате симптомите. Ако сте в болнична среда, ще ви откажат. Така отказват на свекър ми вече няколко месеца. Това, което трябва да направите, е да отидете в независима лаборатория, да си ги платите, да си ги поискате сами. Там вече няма как да ви откажат. Не знам защо е така. Диагностицират
B12 дефицит по косвени признаци и те са средния обем на еритроцита или МЦВ. И ако този обем е голям, подозират B12, без да изследват серумния B12 и започват лечение. Какво става обаче? Когато аз пуснах изследванията на Настя, аз си пуснах серумен B12, фолиева киселина и витамин D. Защо витамин D? Защото има изследвания, които показват, че при епилептици адекватният прием на витамин D, когато сте в границите на нормата, намалява до 10-кратно пристъпите. Затова исках да видя, наистина, ако има епилепсия, дали са адекватни нивата, ако не да ги вдигнам, за да намаляя тези премигвания. Фолиева киселина и B12 трябва да се изследват заедно, защото при повишено ниво на фолиева киселина, фолиевата киселина маскира този обем на еритроцита, той си остава нормалния, не е уголемен. И по този начин прикрива B12 дефицита твърде дълго време, отново може да е необратимо, когато разберете каква е истинската причина. Фолиевата киселина на Настя беше почти на горна граница, затова никой не е открил дефицита и B12, нямаше и да го открият категорично в тази болница във Варна, която каквото и да се случи ви водят, карат с линейка или къде не в тази болница. Там не изследват. Категорично не изследват. Затова казваме, че сме спасили детенцето си, защото ако не бяхме ние, ако не се бяхме досетили, ако не бяхме търсили, ако не бяхме настоявали, ако не бяхме хванали влага, за да търсим още начини да докажем диагнозата, която вече имахме, не знаем какво ще е да се случи. Тоест, не знаем какво ще е да се случи, ако не бяхме открили. След като открихме, аз бях решена, че ако трябва, сама ще и бия инжекциите B12, понеже не исках да замесвам никого в това. Знаех, че са безопасни, но като цяло исках да сме само ние. Затова и давах под езика, за да нося аз цялата отговорност. Когато започнахме инжекциите, всичко се подобри. Бях решена, че това ще се случи и ще дам изсетните си сили, за да живее това дете. Това видео стана твърде дълго, затова в него няма да ви разкажа какви бяха моите симптоми, които изчезнаха след приема на B12. В нашия случай се оказа, че е наследствен. Най-вероятно транскобаламин 2 дефицит. При мен и майка ми е в много лека форма, но при Настя, тъй като е съвсем мъничка и комбинирано с рефлукса, заради който повръща, е довело до такива тежки последствия. Пишете ми в коментарите или в лични съобщения въпроси, които може да имате. Споделете това видео със свои познати педиатри, лекари или пък такива, които имат сходни симптоми и може да им помогне. Благодаря ви, че бяхме заедно и надявам се историите ни от тук нататък да са само усмихнати. Ще се видим отново в следващото видео. До скоро!